Здравейте всички двибоксе, аз съм Welcome to my profile и сега ще ви покажа как да смалявате песен, ако е прекалено голяма, нали, за телефона ви, за да си я смалите. Значи това става с програмката MP3 to Ringtone Gold. Ето я, може да си я намерите в Google, от всякъде, почти от всякъде има. Ето. От тук може, от тук няма значение. Така, след инсталацията е лесна, не е трудна. След като си инсталирате, влизате, нали, в програмката. Ето я. Цъкате на, ето вижте какво представлява най-напред. Цъкате на Big MP3 to Small, след това цъкате на Add, да ме добавите песента, която трябва да смалявате. Да видим някоя по-голяма песен. Ето, примерно 6,96 мегабайта. Така, от тук избирате място, къде да запъмете. Аз съм избрал в D. И цъкате един път на нея, след това Convert Single. И чакате това синьото да заради. Чакаме сега до край. Малко си битбоксвам тук. Още малко. Така, ето и вече е готово. Влиза автоматично и от 6 мегабайта. Песента е смалена на 2,9. Дано да съм ви помогнал. Ако има нещо, ми пишете. Това беше от мен. До следващия път. Чао!